Захарният диабет е хронично заболяване на ендокринната система, което се появява в резултат на дефицит на инсулин, хормон на панкреаса. Той е едно от най-честите ендокринни заболявания. Има два основни типа захарен диабет. От първи тип диабет се разболяват предимно по-млади хора. Най-често това се свързва с наследствено предразположение. Диабет тип 2 е характерен за възрастните пациенти. Този тип се развива постепенно и често незабелязано. Факторите за появата на диабет тип 2 са затлъстяване, заседнал начин на живот, нездравословното хранене. Захарният диабет е хронично заболяване, което е за цял живот. Опасен е не самият диабет, а последствията и усложненията, които той предизвиква. С времето състоянието на болните се влошава бавно и постепенно, като засяга най-различни органи. Симптоми на диабет. Ходенето по малка нужда е често и върви с неутолима жажда. Постоянното ставане нощем до тоалетна и повиците за уриниране са знак за диабетно или преддиабетно състояние. Това е почти сигурно, ако е съпроводено с постоянна жажда. Такава е реакцията на организма, когато се опитва да контролира кръвната захар. Бъбреците едва смогват и работят в пъти повече от нормалното. Рязко завишен апетит. Безпричинното на пръв поглед чувство на постоянен глад може да се дължи на нуждата от енергия. Апетитът се изостря заради нарушените равнища на кръвна захар и умората, която следва да се преодолее с допълнителни калории. Значително намаляване на теглото. Загубата на тегло също може да е поради диабетна намеса. Това се случва при обезводняване и усилена дейност на бъбреците, при която те се опитват да изхвърлят ненужната захар. Раните зарастват бавно. Когато и най-незначителните рани започнат да зарастват трудно, това може да е сигнал за диабет. Високата захарност пречи на белите кръвни тела да се справят с мъртвите клетки и да ги чистят на време. За гъбичните инфекции пък това е златно време, гъбичките и бактериите обичат сладката среда. Промени по кожата. Възможно е кожата да стане суха, да сърби или да потъмне. Не са изключени генитални инфекции или възпаления на пикочните пътища. Появата на гнойни пъпки, цирии и други кожни инфекции също може да се дължи на болестта. Изтръпване на крайниците. Щом ръцете и краката започнат да изтръпват, да парят или да се усеща мравучкане, то твърде вероятно е диабетът да се е развил. Или иначе казано, болестта е в напреднал стадий и вече е засегнала нервите. Това е най-прекият път до получаване на невропатия, което означава именно трайно увредени нерви. Зрителни проблеми. Високата кръвна захар е способна да увреди зрението. Започва с замъглено виждане, заради подуване на очната леща. Опасността от пълно ослепяване е съвсем реална. Раздразнение и умора. Доста често се срещат подобни симптоми и при други заболявания. Важно е те да бъдат своевременно проверени на какво точно се дължат. При наличието на диабет е възможна честата смяна на настроения, избухливост, раздразнителност и скандално поведение. Другата крайност е бързата умора и отпадналост. Народни рецепти за лечение на диабет. 1. Смелете една глава чесънна каша. Добавете към кашата 1 литър сухо червено вино, оставете сместа на топло място да отлежи 2 седмици, като я разклащате. След това я филтрирайте. Да се съхранява на хладно, най-добре в хладилник. Да се приема преди хранене по 2 супени лъжици. 2. В 300 мл вряла вода се добавят 10 дафинови листа. Разбъркайте и оставете за една нощ. Приема се преди всяко хранене по 50 мл. Продължителността на терапията с тази рецепта е 3 седмици. 3. Пийте чай от липов цвят за понижаване равнището на кръвната захар. За 2 чаши вряла вода са нужни 2 лъжици цвят от липа, добавете 2 супени лъжици липов мед. 4. Канелата също е супер полезна за диабетиците. Слагайте си сутрин в кафето по 1 лъжичка. Може да я приемате и с прясно или кисело мляко. 5.
Смесват се по една супена лъжица листа от коприва, бобови шушулки, листа от черна боровинка и кори от върба. Сместа се запарва в 600 мл вода, след това се прецежда и се пие по 200 мл 3 пъти дневно. Чаят се пие студен задължително без захар. За да има добър ефект тази комбинация трябва да приемате минимум 1 месец. 6. 4 стръка пръст се нарязват на парчета по 5 см. Поставят се в голям буркан и се заливат с 2 литра бяло сухо вино. След 15 дни се прецежда. Пие се по една малка винена чаша 3 пъти на ден, 30 минути преди хранене. 7-4 супени лъжици плодове на черна боровинка се заливат с 600 грама вряла вода, оставя се да изстине. Пие се по 200 мл 3 пъти на ден. Трудно е да се препоръча строго определена диета. За диабетиците е важно да се хранят здравословно, като наблягат на зеленчуци, плодове, зърнени храни, месо, нискомаслени продукти и растителни мазнини. Има 10 храни, които са много полезни при диабет. Те са богати на фибри, витамини и други полезни съставки и могат да се ползват, както като самостоятелна храна, така и при приготвяне на различни ястия. Това са 1. Бобови култури. Известни са с това, че осигуряват бавно усвояване на въглехидратите в тях. Понижават холестерола и доставят енергия за продължително време. Богати са на фибри и калций. Традиционни са за българската кухня и има достатъчно рецепти за готвени ястия с тях. Могат да бъдат част и от различни салати или резетки. 2. Овес и ечемик. Освен, че са полезни, те помагат за снижаване равнището на кръвна захар. Играят ролята на регулатор на телесната маса и понижават лошия холестерол. 3. Млечни продукти. С уговорката, че те следва да бъдат нискомаслени. Препоръчват се заради съдържащите се в тях витамин D и калций, които са важни в диетата на болни от диабет. Добре е на трапезата да не липсват кисело мляко, сирене и извара. Могат да се включат в различни ястия от основни до десерти. Удачен заместител на безалкохолната напитка е айрянът. 4. Сьомга. Поне 2 пъти седмично рибата следва да присъства в менюто. И съвсем не е задължително да бъде само сьомга. Тя може да се замени с всяка друга мазна риба, стига да набавя така нужните омега-3 масни киселини. 5. Овесени ядки. Фибри. Те са нужни за регулиране на кръвната захар и нивото на глюкоза. И не е задължително да бъдат превърнати единствено в овесена каша. Има най-различни възможности от тях да бъдат приготвени вкусни бисквити и разни десерти. 6. Зелени листни зеленчуци. Освен фибри и калций, те носят и така полезната за сърцето фолиева киселина. Влизат в състава на различни супи, чорби и салати. Комбинират се с почти всякакво ядене. 7. Боровинки. Вкусни, ароматни и добро попадение за диетата. С мощното си антиоксидантно действие, те са първенец в превенцията на диабета. Идеално си пасват с други плодове и десерти с кисело мляко. 8. Фурми. На пръв поглед доста стряскащ избор. Специалистите обаче горещо ги препоръчват. Имат достатъчно полезни свойства за борба с диабетните прояви. Друг ключов момент е, че бързо и трайно засищат глада за нещо сладко. 9. Ленено семе. Ценен източник на полезни масни киселини от растителен произход. Такива са и орехите, но с тях не трябва да се прекалява, заради високата им калоричност. Лененото семе може да се хапва и само като поръска върху готови ястия. 10. Черен шоколад. Този продукт в диетата изключително много радва тези, които не могат без сладкото изкушение. Употребата му, все пак, трябва да бъде умерена и съобразена с цялостния режим на хапване. Храни, които да се избягват при диабет.
рафинирана бяла захар, бяло брашно, бял хляб, тестени изделия, бял рис, картофи, както и изкуствени подсладители. Храни с висок гликемичен индекс, готвени моркови, царевично мюсли, стафиди, мед, диня, сушени кайсии и зрели банани. Пържени храни, рафинирани, хидрогенирани и термично преработени мазнини, източник на свободни радикали. Кафе, зелен и черен чай, стимулиращи и газирани напитки. Алкохол, тъй като нарушава метаболизма на глюкозата, което може да доведе до наднормено тегло и инсулинова резистентност, допринася и за почестото уриниране. Храни, към които имате установена непоносимост. Храни, които предизвикват възпалителни процеси, като освен изброените по-горе, това са колбаси, маргарин, храни съдържащи набухватели, подобрители, стабилизатори и други, готови сосове, сладолед, кремове и други сладкарски изделия.